В едно затъмтено селце живеела малка момиченце на име Лили. Тя била известна с добротата си. Всеки ден Лили помагала на съседите си. Поливала растенията, събирала плодовете и деляла с тях от своята храна. Един ден, докато играела в гората, тя открила удивително дърво. То имало изумрудени листа и златисти цветя. Лили решила да го нарече чудното дърво на добротата. Тя забелязала, че всяка добрина, която извършва, прави дървото да цъфти още по-красиво. Скоро новината за уникалното дърво се разпространила из селото и всички искали да видят. Какво е това чудовно дърво? Попитал Сосо, приятелят на Лили. Лили се усмихнала и отговорила. Това е дървото на добротата. Колкото повече добро правим, толкова по-красиво става. Сосо веднага решил да помогне на Лили и заедно започнали да раздават храна на бедните в селото. След време дървото цъфтяло все повече и все повече хора идвали да видят чудото. Скъпа Лили, ти си истинско съкровище. Благодаря ти за добротата, казала майка на Лили. Лили реагирала с радост и продължила да помага, без да очаква нищо в замяна. След време обаче дойде един зъл човек, който искал да отсече дървото. Тази красота е опасна. Ще го унищожа, казал той с глас пълен с омраза. Но когато пристъпил напред, видял, че бодливи храсти растат около дървото. Не може да посегнеш на дървото. То е символ на добротата ни, извикал Сосо. Злият човек пък видял колко много добрина са породили Лили и Сосо. Той осъзнал, че добротата е силата, която променя света, и се отдалечил. В края на приключението, чудното дърво на добротата продължило да расте, а Лили и Сосо вдъхновили всички в селото да бъдат добри. И така добротата победила, а гората станала още по-красива.